Здравейте, супер яки хора! Sorry. Не го махай! Добре дошли в моят канал, аз съм GK, Winnaboy. Аз съм Плами. И днес Ще реагираме на една песен, която беше вайрал преди години. Е много глупава и смешна, той не я знае. Да. И тя е песен за лайното. Но преди да започнем, не забравяйте, дайте лайк на видеото, абонирайте се и натиснете в камбаната, за да знаете винаги, когато имаме нови видеа тук в канала. И сега, айде да започнем! Хайде! Добре, започваме. Сега започваме видеото. Лайното, Много драматично започване. Нали така? Да. Между другото, хора, ако се чудите какво ядем, снимахме видео за моя TikTok. Plami.tv. Да, plami.tv, Да. в който пробвахме супа в чаша. И пробваме супата в чаша. На здраве! На здраве. Да продължим! С господине. тук някой лайна, не остана един нормален човек. Тук всички са лайна в тази страна. Някакъв ти пише по Фейсбук. Между другото не съм ти приятел. И ти му казваш, ти си лайно. Това дете е много лудо. Много да. Много е смешно. Чуй бита, ти си Да. битмейкър. Чуй този бит. Ти си лайно, он е лайно, ти си лайно, он е лайно. Някой ти пише по Фейсбук, че между другото не съм ти приятел и ти му казваш, ти пък си лайно. Това бе много лудо. Това бе много лудо. Между другото, това... Чакай да видя, от коя година е? От 2019... Не, това не беше от 2019. Или пък беше... Ами май беше... 2019 ми се струва толкова близо, а ние сме 2021. Абе да. да е било от 2018, но това не те беше много вайрал с тази Давай, песен. давай. Добре. И танците. Да. Някакъв ти пише по Twitter или Фейсбук. Между другото не съм ти приятел. Ти му казваш, ти пък си лайно. Друг път ти каза, че ти я завидял за iPod или iPhone. И ти му казваш, Ти пак си лайно. пък си лайно. Тук ни останаха един нормален човек. Само лайна. Останаха в този гад и свят. Само лайна останаха. Само лайна. Само лайна. Само лайна. Останаха в този град. Този град. Всички тук са лайна. От кой град е? От кой град ви е? Някакъв ти пише по Фейсбук и Twitter. Нещо, което те е доста и ти му казваш, Ти пак си ти пък лайно. си лайно. Ти пък си най-голямото лайно. Тук трябва да сложиш онова. Някой ти е щупил таблета. Или нещо там друго. И ти му казваш, Ти пак си лайно. ти си най-голямото лайно. И той ти казва, и ти си лайно.
Тук остана само един човек и той съм аз. Само той не е лайно. Който не е лайно. Всички са лайна, които селят през 5 минутки. Те са лайна, всички това в този град! Това беше всичко. Чао, приятели! Това дете е много лудо дете. Всички в него пят град са лайна, освен него. Това дете е било само вкъщи, взело е телефона. Поне да не е от Варна. Не знам, той не казва откъде. Но това дете се е снимало вкъщи с телефона на техните, примерно и неговия. И си е измислил тази песен и бит е много от някакъв... Аз трябва да намеря това дете. Ако познаваш това дете, покажи му, кажи, че аз искам да говоря с него. Или ако ти си това дете, пиши долу. Пиши в коментар. Добре, приятели, това беше всичко за днес. Не забравяйте, дайте лайк на видеото, абонирайте се, натиснете в камбаната, за да знаете винаги, когато имаме нови видеа, и споделете канала с вашите приятели. Пазете се! Чао, чао!